Денят на живо започва. Здравейте, аз съм Наделина Анева. Днес ми гостуват бившият финансов министър Симеон Дянков и бившият заместник министър на външните работи Любомир Кючуков. Ще говорим за стабилност и предсказуемост. Сега казвам здравейте и добре дошли, господин Дянков. Здравейте и на вашите зрители. За кратко сте в България. Да, буквално за още ден. Иначе преподавате в Лондонското училище. Точно така, Лондонското училище по икономика. Във Вашингтон все още имам активна дейност, така че между Лондон и Вашингтон съм често. Да започнем с една важна актуална тема. Международният валутен фонд препоръча на България да премахне плоския данък. Чухме от Бойко Борисов готовност за това. Каза, няма как, трябва да вървим натам. Смятате ли обаче, че след изборите ще се формира мнозинство, което ще бъде готово да премахне плоския данък? Не смятам, че това... Първо, не смятам, че му е времето, и второ, не смятам, че ще има такова мнозинство. Най-малкото заради това, че плоския данък беше... стана реалност в България по времето на тройната коалиция, така че ДПС бяха много активни тогава. Сегашният председател на финансова комисия в парламента Йордан Цонев е бил основна фигура. Някои от основните фигури, които сега са в БСП, също тогава бяха основни фигури, така че просто не виждам такава коалиция. По-важното обаче не му е времето на това. Това е едно от малките политики, които последните 15 години се в различни правителства се приема и се знае навън. Ако това го променим, имайки предвид политическата нестабилност, имайки предвид слабото усвояване на еврофондовете, просто няма с какво да привличаме чуждестранни инвеститори. Господин Дянков, използвахте ли посещението ви тук, за да се видите с основните политически играчи? Бяхте ли в парламента? Да, днеска бях в парламент. Аз рядко съм в София, в България. Когато минавам по темите, с които така страстно са ми интересни, като влизането в еврозоната, гледам винаги да се срещам и да не точно да съветвам, да обменям опит, така че с партиите, които са център дясно, ГЕРБ, с господин Борисов се виждах, обикновено говоря с Кирил Петков, все още не, Христо Иванов, Мартин Димитров, с Делян Пеевски. С господин Пеевски и с Йордан Цонев днеска се виждах, защото смятам, че това е един път, който България вече е извървяла толкова много от него, че буквално вече трябва да е при нас. И факта, че не е, ме ядосва от една страна. От друга страна, разговорите днес водиха към тази тема. Следващото редовно правителство трябва да се създаде много бързо, защото то може в рамките буквално няколко месеца, в началото на следващата година, да направи така, че България да влезе и в еврозоната, и в Шенген за няколко месеца. Как го виждате? Каква управленска формула според вас е реалистична след изборите? Според мен, за първи път от няколко избора за парламент говорим в последните 2-3 години, ще има различни възможности. Няма да е тази ситуация, в която без ГЕРБ не може, без ППДБ не може. Ще има който е първия, явно, че според социологическите изследвания, че ГЕРБ дръпна с много напред. Те ще имат различни възможни партньори. Едната и най-добрата за мен коалиция би била наистина с ППДБ. Но като гледам споровете и факта, че те в момента не си говорят, може би това е предизборно, след изборите пак ще почнат да си говорят, аз лично съм убеден в това. Но ГЕРБ тогава за мен ще има и друга възможност, която е дясно-либерална, така да се каже, ГЕРБ, ИТН, например, и ДПС. И всъщност това също е добра за мен възможност, втора подчертавам, за продължаване на борбата за влизане в Шенген, в еврозоната. Тази коалиция, която казвате, че е възможна ГЕРБ, ДПС и ИТН, по-скоро политическа коалиция ли би била, или по-скоро икономическа, ако мога така да се изразя? Аз мисля, че тази коалиция много лесно може да постави няколко задачи, които няма да са спорни. Разбира се, в политиката винаги се водят спорове, но примерно такава коалиция да каже в името на влизането ни в еврозоната, влизането ни в Шенген, най-после получаването на втори и трети транш по плана за възстановяване, където България е единствената само с един транш все още. Само тези три приоритета да се поставят и да кажат, който е с нас, да гласува с нас по тези теми. Много трудно за мен е, разбира се, ще има политизиране, но много трудно за мен е някой да каже, това е глупава идея. И за мен
лесно е за обяснение, време му е и ще има мнозинство, което е достатъчно да се форми. А това е важно, защото тогава ППДБ, аз ако бях на тях, щях да мисля колко да се правя на интересен и да забавям преговорите. И в крайна сметка можем пак да сме в предишната ситуация, но с малко повече стимул. ППДБ забавяха ли преговорите за еврозоната, например? В началото на редовния кабинет, предишния редовен кабинет, се забавиха според мен ненужно, нарочно. Тогава главните герои в ПП, в ПП, не в ДБ. ДБ винаги са били за влизане в еврозоната. Например, на Асен Василев в първия си мандат като финансов министър, определено не смяташе, че това е добра тема и се мутаеше, така да се каже. Във втория вече влезе в крачка и той, и премиера Денков, но беше късно, защото инфлацията вече беше много над нужната. Успяхте ли днес в парламента да проследите споровете? Кой е виновен за това, че няма втори транш по плана за възстановяване и устойчивост? Имаше обвинение от ППДБ за това, че ГЕРБ са забавили тези пари и приемането на нужните закони. Борисов им отговори от своя страна, че те пък нищо не са направили, което да носи печалба. Не бях част от тези, може би по-късно се появили тези разговори, но от това, което аз преценявам в тази ситуация, това също беше забавене на първия редовен кабинет на ПП, когато пак Асен Василев направи някои много добри неща, между другото, не е само да го да казваме негативни неща, но по този план той имаше много амбициозни и, честно казано, странни идеи как трябва да се използват парите, забави ги, за да ги вкарат в плана. И след което те се оказаха неуместни. Един пример, който всички знаете, да България едва ли не да е първата държава в света с огромна батерия, която те първа ще се създаде за 6000 мегавата. Така няма в света. Изведнъж ние щяхме да бъдем първата държава. Звучи леко невероятно и във времето. И разбира се, не стана. С други думи, според мен това е на прага не на ПП като цяло, а на конкретни хора в ПП. Да ви върна към кампанията, обещанията на партиите, какво ще направят след изборите и възможната конфигурация, двете конфигурации, които вие очертахте. Трябва ли да се направи данъчна реформа, трябва ли да се направи пенсионна реформа, така както ни съветва МВФ, или по някакъв по-различен, по-български начин? Пенсионна реформа, там между другото има съвпадение на препоръките и от МВФ и от страна на ОИСР, която всъщност са по-специализирани в темата пенсионна реформа и мисля преди месец буквално бяха тук. И много сходни резултати показаха, което е, че в България реално последната пенсионна реформа беше по времето на премиера Иван Костов. Много добра реформа, но преди 20 години време е тя да се преразгледа пак. Междувременно всички знаем проблемите с сегашната пенсионна система и те до някъде се увеличиха в последните 2-3 години, защото се даваше постоянно на дъното, така да се каже, може би справедлива социална политика, но се изкриви този модел, който беше създаден преди 20 години, така че смятам да, следващия редовен кабинет трябва да се заеме с тази пенсионна реформа. Тя винаги носи политически минуси. Каквото и да направиш, голяма част от хората ще бъдат недоволни, но е време. Данъчна реформа, по принцип, аз съм за сегашната данъчна организация, която има в България. Тя се е доказала във времето. Пак повтарям, това е един от успехите на тройната коалиция, реално. По тяхно време това е станало. Аз не бих променил сегашния данъчен модел, но сме влезли в ситуация на хронични дефицити. Тук вече има, и съм убеден, че ще има в следващия месец голямо говорене кой е виновен за това. Дали... Днес има среща, например, на новия земеделски министър с премиери и браншовите организации. Няма пари за компенсация по украинската помощ. Тоест компенсация за вноса на украински стоки. Защото миналата година, особено 2023 година, и до някъде 2022, но по-малко, където имаше извън бюджетни средства, това са главно дивидендите на държавните енергийни дружества, някои други
държавни дружества. Те се попиха на 100% дивидента отиде в бюджета, за да може да стигнем до тези заветни 3% дефицит. И този 3% дефицит някакси се казваше все едно, че това е без да сме дефицит. Това е новото нулев дефицит. Така се изкарваше от предишните 2-3 правителства, а то реално всяка година ни вкарва все по-големи и по-големи плащания. По-голям дълг и по-големи плащания в дълг. И всъщност в момента дълга на държавата е някъде около 45 милиарда лева, но с обещанията, които за следващите 2 години вече са планирани, няма как да ги откажем, които са в този бюджет 24-та година, стават 61 милиарда. Така че ние в момента сме на 61 милиарда дълг. При това положение предполагам, ще се наложи да се променя данъчната система или трябва сериозен финансов министър, който да каже режем от тук, режем от там. Но откъде може да се реже, не е много ясно. Това е големия въпрос, при положение, че казвате, че те първа ще се говори за хронични дефицити. Понеже до сега някакси в парламента успешно и ДБ, според мен това е малко от тяхна грешка, добри икономисти, но някакси се подклъзнаха по ПП и говориха 3% е прекрасен дефицит, почти не е дефицит, давайте така, защото инвестираме. Наистина, ако се инвестира в продукция, в инфраструктура, може да се каже за известен период 3% дефицит не е проблемен. Проблема беше, че не се инвестираше в инфраструктура, не се инвестираше в конкурентоспособност на икономиката, а просто парите отиваха и се харчиха. И нито сме по-конкурентоспособни, нито имаме добра фискална политика. Господин Дянков, тук има една временна комисия, която разследва корупция в митниците и контрабандни канали, свързани с властта. В момента депутатите изслушват финансовия министър Асен Василев. Възможно ли е да съществуват контрабандни канали без връзка на най-високите нива? Възможно ли е, и втори въпрос, тъй като е коментиран в комисията, възможно ли е такива хора да попаднат в кабинета на финансовия министър без камерите в министерството да ги засекат? По първия въпрос, възможно ли е един министър, конкретно да кажем, да не знае какво става в част, да кажем, от агенция Митници? И отговорът, за съжаление, е възможно. Защото един финансов министър, особено ако е вицепремиер, в предишния мандат Асен Василев беше, аз също бях вицепремиер, сега не е, но просто ти имаш голямо, огромно поле за действие. Ти трябва да си избереш хората, на които да вярваш. В моя мандат това беше генерал Ваньо Танов, аз му вярвах безрезервно и така да се каже, каквото той смяташе, че е необходимо, аз също така смятах. Въпрос на решение, защото имаш толкова други задачи. Говорихме за еврозона, за данъчна политика и така нататък. Но дали тогава могат хора да влизат в министерство без това да се знае? Не. Министерство на финансите е като крепост. Има два входа, два изхода, има камери навсякъде. Така че идеята, че някой може да влезе и да излезе без това да е записано. А освен това, още от 2008 година, пак преди първото правителство на Борисов, беше решено там всяко влизане, всяко излизане, дори на министъра да се записва. Така че дори като министър ти да влезеш, да си забравиш химикалката и да излезеш, то се записва и министрите. Така че това да не се записва означава, че някой е казал, не записвай този човек. И накрая казахте, че сте преподавали на курса на Кирил Петков. А на самин Кирил Петков ли преподавахте? Не, под курс имах предвид, как се казва, паралелка, клас в конкретната година, преди да се върна в България и след това, всъщност веднага след това, преподавах в Харвард, в Кенеди Скул, което е училището, което се занимава с икономическа политика и преподава на всички нива, така че в самия клас на господин Петков преподавах. Мисля, доколкото знам, не на самия него, но преподавателите, които ме преподаваха, всъщност през тях научих за него, защото те казваха отличен студент. Отличен студент. Всъщност той е завършил истинския Харвард, нали? Не е курс към Харвард. Истинския Харвард, отличен студент. Трудно е влизането в Харвард. Има образование и то се показва. Той е ерудиран човек с успешен бизнес, според мен е всъщност успешен политик, макар че винаги тежести идват към политици, които носят промяна. На мен ми харесва като политик и се надявам, че ще остане в политиката и ще продължи да се бори.
финално изречение, едно изречение. Разбирам, че утре ще се срещнете с него. Какъв съвет ще му дадете в едно изречение? Вероятно, защото все пак те си имат задачи. Същото бързо, редовно правителство, защото има много задачи и няма защо да се бавим. Благодаря ви много за това интервю, господин Дянков. Ще ви очаквам отново. Благодаря и аз. Останете с нас и след рекламите. Тук идва дипломатът Любомир Кичуков. Ще говорим за войната в Украйна и ще говорим за този огромен корупционен скандал в Русия. Заместник министър на отбраната е задържан. Здравейте, тук е дипломатът Любомир Кичуков, бивш заместник министър на външните работи, бивш наш посланник в Лондон. Добре дошли. Добър ден. Господин Кичуков, ще говорим за войната в Украйна и военната помощ, която беше отпусната от Конгреса на САЩ, но преди това за рукадите във външно. Как смятате, по-добър външен министър ли ще бъде Димитър Главчев от академик Николай Денков при първото искане той да стане външен министър? Боя се, че сравнението ще бъде негативно и в двата случая, и то преди всичко от гледна точка на съвместяване на постовете външен министър и премиер, тъй като има изключително много ангажименти, особено сега при подготовката на изборите един премиер, а позицията на външен министър предполага много активно присъствие в международен план на международни срещи. На практика това ще бъде много трудно да се съчетае, но проблема според мен даже не е този. Проблема е първо, че на външната политика започна да се гледа като на постове и пътувания. Тя така беше и формулирана, колкото и странно да изглежда като аргумент. И още по-неприятното е, че в целият този дебат за постове и пътувания се загуби съдържанието на външната политика и дебата показа просто едно много дълбоко неразбиране на самата същност на външната политика и се водеше на обидно ниско ниво, не просто за професионалистите дипломати, но дори бих казал и за цялото общество. За първи път външно ще прави сложни избори, национални и европейски. Тук има принципна уседналост за някои от избирателите. Колко сложно ще бъде това да се организира? Безспорно това ще усложни в известна степен самите избори, но в Министерството има екип, който от дълго време работи по организация на избори и аз не смятам, че това ще бъде проблем. Иван Кондов, който беше постоянен секретар и се занимаваше с изборите, беше назначен за заместник външен министър. Вероятно той ще движи. Какво ще бъде разпределението, ми е трудно да кажа, но там има достатъчно хора, които могат да организират това, включително и господин Кондов. Сега да отидем към войната в Украйна и военната помощ, която беше гласувана днес. Западните издания пишат, че до дни се очаква тази помощ да потегли към Украйна. Но директорът на ЦРУ беше казал по-рано този месец, че Украйна може да загуби тази война, ако не получи спешно тази помощ. Може ли сега да настъпи обрат, да се промени превеса на силите? Най-вероятно, Украйна може да не загуби тази война. Но ние сменихме парадигмата, сменихме целта. Ние говоря за Европейския съюз, за НАТО, защото само до преди една година, преди контрнастъплението украинското, нашата цел беше война до победа. Сега и вие задавате въпроса, може ли Украйна да не загуби. Сега целта е Украйна да не загуби войната. Но сменяйки целта, остана да виси с пълна сила въпроса как свършва тогава тази война, след като целта е Украйна да не загуби. И аз не смятам, че отговора повече оръжие е на практика ни води до реалните параметри на това как свършва войната. А как свършва тази война при помощ от 61 милиарда долара? За сега това не ни показва как свършва, а как продължава. Продължава с повече оръжие и повече война. Това е което за момента и това е, това е целта, която ние сме си поставили за момента. И ние и Русия, тук говоря и за двете страни, тъй като очевидно тази война в този и сегашен вид, тя се превърна в нещо, което аз наричам
горещо замразяване на конфликт. Защото фронтовата линия, тя се променя, но в твърде малки параметри, и това не води до края на войната. Освен това, от гледна точка на сегашната динамика на военните действия там, аз мисля, че в интерес на Украина би било да се търси едно политическо замразяване, т.е. примирие военните действия и да се прехвърлят войната, да се прехвърли в политическото поле. Сега, как продължава и как ще приключи тази война, може би зависи от това каква точно военна помощ получава Украина. Президентът Зеленски много пъти искал, например, самолет F-16. Ще получи ли сега? Има вече ангажименти от страна на НАТО да бъдат доставени тези ангажименти, но нищо към момента не доказва, че повече оръжие ще доведе до победа в тази война. Има ангажименти за 6 самолета F-16. Какъв проблем ще решат те? Това е един от... Това е отговор и на вашия въпрос. На практика аз не смятам, че въоръжаването ще доведе до решаване на конфликта. То води само до спирала на въоръжаването. Между другото, виждаме тази спирала на въоръжаването. Тя вече се отразява не само в конфликта. Ние живеем в една дълбоко милитаризирана икономика на всички страни и нашето бъдеще на света се очертава бъдеще на конфронтация и на милитаризация на международните отношения. И когато говорим за сигурност, тук се губи един много важен компонент, защото сигурността не е само оръжие. Има политически и правни компоненти на сигурността, които тотално се пренебрегват. И аз бих казал, че Европа беше най-сигурна не когато се въоръжаваше, а когато се разоръжаваше. През 70-те и 80-те години, когато бяха сключени много договори и когато бяхме в епохата на разветряването. Да, но не само в САЩ и в Европейски съюз казват, ако не помогнем на Украина сега, Русия ще стане по-силна и след Украина може да продължи напред. Това е една постоянна теза. За сега и двете страни, включително и Русия, твърдо спазват една червена линия и тя е да не се достига до директен конфликт НАТО-Русия. Мисля, че тя ще продължи да бъде спазвана, освен ако няма провокация някаква или случайен инцидент, който може да предизвика такъв конфликт. Какво се случва в Русия, господин Кючуков? Днес всички пишат за този огромен корупционен скандал. Арестуване най-високопоставения представител в тяхното Министерство на отбраната, заместник министър Тимур Иванов, за подкуп. Пише се, че е в рамките на 1 милиард долара. 1 милион долара, пардон. Но за огромна корупционна схема, свързана с военни имоти, инфраструктура. Той отговарял за инфраструктурата. Как да го коментираме това? Като удар по военния министър Шойгу или напротив, като прочистване на системата с цел заздравяване? Аз не бих казал, че този корупционен скандал дори подлежи на коментар, до толкова, доколкото очевидно в условията на война, когато има огромни средства, които се хвърлят за въоръжаване, виждаме, че корупцията се разпространява изключително широко. Видяхме същите събития в Украина, виждаме това и в Русия. Тоест аз бих казал, че това едва ли носи изненада. Да, междувременно научих, че в Украина май вчера арестуван пък министъра на земеделието пак за корупция. Там имаше серия от подобни скандали. Войната по принцип предпоставя корупционни скандали, защото е много лесно да се отклоняват огромни средства. Действително е така и колкото повече продължава тая несигурност, войната създава и хаос, разбира се, до голяма степен преобръща политически, обществен живот, икономиката на страната и това позволява да се правят такива действия. Така че не смятам, че това ще бъдат последните разкрития в тази посока. Да, обаче... Чуди се как Русия допуска такъв голям корупционен скандал. Този Тимур Иванов отдавна е бил под наблюдение, но са потресаващи данните, които излизат за огромни отклонени средства. Между другото, арестуван още един бизнесмен, с който той е работил, Сергей Бородин. Говори се, че е построил много военни сгради за толкова огромни суми.
които се равняват на 2/3 от парите годишния бюджет за въоръжаване на руската армия. Това е немислими мащаби корупция. Как се допуска такова нещо? Както и за Украина, огледално важи също. Там бяха направени разкрития за колосални суми. Бих бил изненадан, ако Русия е имунизирана от корупция. Очевидно не. За конкретния случай, естествено, какви суми и как, тепърва ние ще разбираме. Но в крайна сметка, тук е имаме факт на корупция, който според мен не носи никаква изненада и който ще продължи да съпътства тези военни действия. Господин Кючуков, как войната в Украина ще се отрази на европейските избори? Доколко тя ще бъде мотивиращ фактор? Безспорно войната в Украина ще се отрази на тези избори, въпреки че аз бих казал, че тя не директно, не в плоскостта провоенни, антивоенни политически формации. Тук според мен нещата са малко по-сложни и по-дълбоки, но тези избори ще бъдат доста по-различни от всички предишни. Очевидно се очаква една крайно дясна популистка вълна. Това вече е в почти всички анализи. Това, което обаче отсъства в анализите, не е какво, а защо. Не какво ще се случи, а защо това ще се случи. И аз мисля, че тук е, за разлика от изборите 2019 година за Европейски парламент, когато също се очакваше подобна силна вълна, но имахме по-скоро нещо тип мъртво вълнение. Сега аз очаквам действително това да се случи, защото беше подменено полето, на което се ще протекат тези избори. До сега винаги то е било идеологическо. Борба между лявото и дясното. Сега по-скоро аз бих казал, че имаме противопоставяне на геополитическото срещу националното. И доколкото десният център и левият център и двата попадат в полето на геополитиката, то бягството от тях, търсенето на алтернативи, отива към националното и това отговаря и на въпроса защо това бягство не е към лявата екстрема, а към дясната екстрема, националното и националистическото. А връзката с войната с Украина е доста очевидна, защото тези крайно десни партии, те не са партии на мирата, не са антивоенни. Но те са доста скептични към войната, именно изхождайки от национални позиции и интереси, защото те смятат, че не трябва техните държави да плащат за тази война и не трябва техните общества да търпят последиците от тази война. Затова те са и скептични към нея. Нека започне кампанията. Отново ще ви поканя, за да анализираме как вървят аргументациите по отношение на войната. Ще бъде много интересно и то в отделните държави, както и у нас. И накрая финално днес се провеждат президентски избори в Република Северна Македония. 7 са кандидатите, но се предполага, че ще има балотаж. И този балотаж ще бъде между Стево Пендаровски и Гордана Давкова, която е представителя на ВМРО-ДПМН. Кой от двамата е по-добър за нас? Защото там един от ключовите въпроси е да се изпълни ли българското условие за промяна в Конституцията. Аз бих казал, че тези президентски избори до голяма степен са загрявка за парламентарните избори, които ще се състоят заедно с евентуалния втори тур на президентски. Казваме евентуалния, но най-вероятно ще има такъв и именно между тези двама кандидати. Очакванията и всички предвиждания за сега са изборите да бъдат спечелени по-скоро от ВМРО-ДПМН. Тук следва да се отбележи, че тяхната кампания, за съжаление, до голяма степен се базира на антибългарска основа. А от гледна точка на това как евентуално след изборите, независимо кой победи, ще се отрази това на двустранните отношения и най-вече на кандидатурата на страната към Европейския съюз, аз бих казал, че и в двата случая ще бъде много трудно да бъде променена Конституцията, което е задължително условие и то не е от България, а от Европейския съюз. Тоест проблема на Скопие вече е с Брюксел, не с България. Ако победи досегашната коалиция, ВМРО-ДПМН ще има достатъчно гласове, за да блокира промяната на Конституцията. Ако победи ВМРО-ДПМН, първо ще има трудности с намирането на албански партньор
И второ, ще трябва да направи 180 градусов завой, за да направи това. И големият проблем е, че и в двата случая се очаква страната да бъде разделена от Албания, което може да създаде вътрешно етническо напрежение в Република Северна Македония. Лош финал, но тема, която ще следим, особено след парламентарните избори. Благодаря ви много. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Желая ви спокойна вечер. Сега останете с новините на Нова Нюс.